човек. Какъвто Хитлер първия, бе. И то може да има бъги там, нали знаеш? Ще намерим още едно. Let's go! Къв let's go, бе, ти лудли си? Направя така скачам за кола. Не ти е, бе, починки ти. Get in the car. Quiet. Кот ти го показва. Окей. Има праш. Да, има кола. Чакай, давай. Аре, още го това вали, какво това ли аре? А, още не аз занимавам. Да се оправя. Том са дели от групата. Ма го слагат вагинално. И сега ще закарам, ще намерим по едно фаерганче. Така... Някой скоп, че той е там да се лута пет тук, ще толкова. No. Ако съм първи, знаеш какво ще е хубаво, а? Сменяме джипа. Да, че няма нафта. Значи и там има... Почти е в зона. Е близо. Да. Да ли го чакалят? Траши, той джип да не е. Няма смисъл. Ти ще най-скара. Не бе, то... Кара. Thank you. Let's come on, brother, to figure out my life. I'm not going to do this. Да, ети контейнерки са наши. Това е наши, ама нямам оръжие още. Куда? Оп, фаерганч. Оп! Айде, работата тръгна. А, така... Фаербъкънче. Проб, трети левел неща.
Ωραίο, κάτσε. Долу ли го намери? А-а-а. Знаеш как ми трябва един... Една М24-ка. А, Вади, защо доди е, брат? Ни тъмън се зарадваме, че ще има повече за нас. I got supplies. I got supplies. Взимай си го това. Едно боч. Едно боч. Пукаме се. Боч е боч. Е, бак, как един скоп няма, бе, лед? Няколко иска от хубавата емка е така, фаргам. I got supplies! I got supplies! Ууу, скоп четвор. Ето има каска. Двойка и жилетка, тройка. I got supplies. I got supplies. Оу, М24. А така... А така и всичко трети левел. Идеално. Бил да тръгваме са. Оп, скоп, усмичка и аз се намерех. Е-хе-хе, и аз го търся. Ой, няко. Спокойно, намерих и на тебе. Ааа, бах ти кеф. Аз търся още нов ерган, че ама няма нещо. Ми искате. А? А? Мини. Мини ли? Нямам мини. Ама искаш ли? Не. I got supplies. Ето, какво искаш ли? Няма неща. SKS, ма аз сега чакам от Fire на някой... AVM, нещо такова да пада. Да бе, да. А да но. Ето, има... I got supplies. Е, моля, тръгваме. Пусти на вития. Чай взема... Една-две герои. Поне до зона да мога фърля тоя фаербъркър. Тя идва вече зонта. Кой това? Ранце, трети лева си отбелязах, две. А, добре, идвам. Идвам за тази ранечка. Пак бе. Е, тук ако искаш, ще дам този скоп, Смит. Не дам, чак. Няма ли още едно флер гънче, бе, да е? Айби, не можем да намерим. Той не едно място, не. Идам. Искаш четвор? Не, имам. А, имам? Всичко имам. Там дай да тръгвам. I got supplies. Някой иска ли га тази четвор? Form up on me. Аре, идали. Number 2, камуйте.
Let's go. Let's go. Okay. Okay. Ач, как-то виждам тук през спай. Валяя. Ох, как се чува тази М24-ка. Че имам мисля да убия още един с една М24-ка. Още един кил трябва да направя. Ако искаш, мога разменим за някой АВМ. Нала. Може. Оп, без да искам, брачет. Какво прави то? Опа. Где ги дърпа тия гранати? Тук ли ще пукаме? А-а. Да, се кашираме тук, тук отгоре някъде. Аз си да варнем пътя. Да, ама назад ли ще го вардим или напред? Ми не знам, може и някой назад да има зад нас, но съмнявам. Ай, паднах отдолу! Нищо, ти се качиш, а? Откъде, а? От тук отстрани, а? И отляво, отдясно му се качиш. От моята страна ще ти по-близо. Тук насам, насам. Давай откъв насам по брега. Там не можеш горе. Enemies ahead. По брега, по брега, иска горе. Там. А, колко просто падна. Е, тук имаме прикритие, виждаш ли? Виж как имаме тук прикритие. Виж, е, тук имаме прикритие. Да, да. Сега пуснем от смака да видим някой, няма ли се появи от някъде? Това хой ще взима и дропа първи, че... Той иде, а той дойде като до мене ще падне. Между къде. Да, му фърлим един смок. Няма, няма смисъл. Ако настрелят, аз имам. Его. Его, да. Ей, ви тоя бот му взех, че здраве това. Брат, 7-20 смоката го трябва. Няма, мъка има. Взимай нещо. Има тежката емка, взимайте. Аз взех мъкато. Мъкато, мъкато. Ма сега ще дойде някой. Няма никой да дойде. Дайте да си фащнем пътя. До зона. Let's go! Let's go! Аре, нашия. Взимай там, който ще взимаш. Да им някъде на високо. Там да им. I got supplies. I got supplies. Да, не там. Та ще видите. Петър, ти дали са минати? 100%. Съмнявам се. Те бяха далечни те от зона. Минато май. Минато. Минавано. Чай видим този самолет сега на къде ще заболзи. Let's go! Let's go! Къде си той? Помина. Ай къде е дропал, го пусна. До нас. Дай, бой до колата. Тежки нокаучи.
Ма тоя дроп за какво ли е? Метео. За ВМ-че. Кот дойде. Да си малко в биските. Enemies ahead. Enemies ahead. Кула има. Давай стрелба. Завъртал. Има и там един долу до колата. Кой дойде така? Има АОК. Ти да ни го взем? Не, ще та АОК. Аз ще го взех. Взимай. Кво стана? На мой скис има. Дай им долу, долу. Ари те ли долу? Къде е он, брат, този? Е, така, зад колата. Джип, тройка скоп. Двойка скоп. Гранати има. Нищо няма, той ми. Дайте към зона. Нищо ли? Някъде до шелтър. Тук до шелтър ти някъде ще затваря. Някъде там е по-път. Нека да се кашираме в тия къщи. Да, ста. Еле. Е, дай заради колата. Stay alert, stay alert. Wait, wait. Ама ние се обикали, майна, те едно са бати и трети. Тежките, тежките. Е, в тия къщи ли? Кто с какво прави? Ама и зад нас мога да отхора, не знам. Да, ма, къде падна тоя дропа, най-къде? Къде е? А, ма ние задропали сме били? Да. Кво има? Костюмче! Let's go! Let's go! Гиленце, гиленце. Дай го пазим. Мога заредите тази кола, ако искате. Понятно. Който има тук.
Ето така една тройка с коп. I got supplies. Някой кому трябва. Мен не ми трябва, ама пак е без. Преврон човек си. Къде сте пиленца? Оле, чакай цигарка с това даже. Аз съм тавана да мога да гледам дропа. Как се качи там? По вратата. Ето така на вратата. Enemies ahead. И нагоре. Трябва да станеш срещу вратата, че да се катериш. Не те, срещу ние. Не те, а, срещу ръба на вратата, точно така. Ете. И сега вече тук. Е, тук е тъй. Не може ли да легна, бе, не? А от пътя се виждаме като за последно. Трябва да влезем в зона. Let's go! Няма нафта такова. Пеш? Да, пеш. Утре си голяма е зона да още или? Ме до близките къщи е там, ще най-скара. Спирам до и тия къщи е тук. Нас. Чакай, пъргам димка. Помощ. Ай. Той е тука. За дървета. До мене. Като дигна веднага влизай вътре. Чакай, идва наше. Вау, вали. Майк. Се, прегрупирайте са тука. Тия буклуци са някъде тука. Малката къщичка ли са? Къде са? Ама той Влади ги изби, май. Той прикриваше, аз вадигах. Че няма иде да се скриеш там отвън. Хвърлях ти две глинки. Абе да, много тъпо човек, майка му деб. Нали ма видя, аз излязах и се скрих за дървото. Хоп. Ама никой не гледа назад обаче. Къде ли си тия? Ми трябва да сменим позицията, че да ги видим. Ми няма ги тук. А, на шелтър. Къде си? Там аз ли пак не мога да пи. Къщичката.
Ти ги уби, майна, пък са вкъщи. Е, къде? Е, там, а? Там, къде гледам? Е, там са скрит зад хълбчето, едина. То трябва да се появи от някъде от тука. Майка ти да е, бе. Enemies ahead, enemies ahead. Да, за дракон. Ма не мога видя къде е точно. Смисъл видях къде е маркирано, но не мога видя него. Вижда му пушката. Как я виждаш? Ме те като се извърти на една страна му се показва пушката леко. Един друг също стреля. И не го видях. Пускам маркер. За това дърво е. А, виждам го. Ех! И това бая го напуках. Тя зонта ги. И сега ще излезе. Тие падат като круши. Чуваш? Да, да. Направим лошо човек, не знаят какво става с тях. Пак сме в зона. То хубаво, сега откъдеш до тия другите. Те останаха 4 човека. Еги, еги там! Enemies ahead. Добре. Е, не мога уши за дърк. Ти горе ли си? Да. На разузнаването. Кой ще те? Ууу, това не го лепна. Авари. Долу, долу е, долу е. Мъртъв е, довърши го. А, стойте тука, ти ще дойдат пред нас. Втори номер, къде отива? Да улта. А, какво ще улта, ма човек, трябва съм пален. Оп, втори номер го пукне някой. Да го пукат. А, е там са, за дропа, за дропа. Гиле. Enemies ahead. Enemies ahead. Знаеш, ай, закъс на полет и няма хора да бъде от вас, ако гъза. Виж там ти бъде. Ех, той ги уби двамата. Мастърч. Браво, модул. Ето,